Клиниката по детска хирургия към УМБАЛ Свети Георги в Пловдив съвместно с МБАЛ Пазарджик организират безплатни прегледи за деца. Консултациите извършва екип на клиниката с ръководител професор доктор Пенка Стефанова. Целта на профилактичните ни прегледи, и искам да благодаря първо на ръководството на УМБАЛ Свети Георги, че поощрява тази инициатива за здраве за нашите деца в лицето на професор Джамбазов, който е директор на УМБАЛ Свети Георги, и разбира се да благодаря на колегите от Пазарджик, които ни посрещнаха с отворени обятия, с разбиране, с желание да ни помогнат. Ние, стъпвайки на пазарджишка територия, дойдохме като на гости при добри приятели. А това, което ние искаме да помогнем, това е преглеждайки всички деца от 0 до 18 години. Родителите могат да потърсят консултация при специалистите при проблеми с храносмилателната система, урогениталната система, вродени аномалии, коремни заболявания, както и други хирургични заболявания. Нека хората да се обръщат към нас своевременно, но да търсят да пият от извора вода. От нас. Не, че нямам в предвид, не ме разбирайте погрешно. Това не е реклама, това е просто един апел на майка, на доктор, на дългогодишен борец за живота на едно дете. Професор Стефанова се надява тези безплатни прегледи да станат традиционни в Пазарджик. Наистина е прекрасно, че ние се радваме на такъв радушен прием от страна на колегите, на цялата болница в Пазарджик, но добре е и би било прекрасно, общината на Пазарджик също да влезем във връзка с нея, с кмета на града, и ще предприемем действия, разбира се, в тази посока, защото не искам да изпуснем децата, които са в детските градини, в училищата, в яслите, ако щете едни срещи с общо практикуващите колеги. Аз съм готова на лекции, на обучение, на всичко, което се налага. Колкото по-рано хваним проблема, толкова по-добри ще бъдат резултатите за българските деца. По време на прегледите се извършва оценка на здравословното състояние на детето и се прави препоръка за лечение, ако такова се налага.